DC България е национално обединение от много организации в цялата страна, които се борят с проблема с мръсния въздух, който напоследък става все по-сериозен в България. Съвсем спонтанно се обединихме първоначално само няколко организации от различни краища на страната, които имаха проблем, много сериозен проблем с чистотата на въздуха. След което в течение на времето започнаха сами да се присъединяват към нас още и още организации от други градове. Тези организации са граждански, напълно неполитически и основани единствено от граждани, които искат да дишат по-чист въздух. Как защо? Аз съм лекар и знам, че всичко в този живот можем да избираме, но не и въздухът, който ще дишаме. Искаме по-добро бъдеще за децата си. Всички се надяваме, че децата ни в един момент ще живеят по-добре от нас. Ние може да им го гарантираме, като им гарантираме здравословна среда, в която те да израстат. Това е една естествена последица на загрижеността. Първо за себе си, после за децата си, за семейството, за близките и след това идва за цялото ни общество. Занимавам се с това от десетина години, всъщност от това време датира така по-сериозното обгазяване на града и в този период успяхме да направим около 15, 16, 17, вече не ги помня колко на брой протеста. Разви се сериозна икономика в България, която, както виждаме, тая тежка химия около нас повреди и въздуха, и водата, и земята, и продукцията. От друга страна, като че ли хората започнаха да се събуждат и започнаха да си търсят правата. Неволята избра тази кауза. Последните години Девня е нарочена за място, където се концентрират много инвестиционни предложения за горене и складиране на отпадъци. Събрахме се граждани и решихме, че така не може да продължи, че нашия град трябва да е чист, че въздуха, който дишаме, трябва да е чист, за да сме живи и здрави. Мислим за семействата и за децата си. Случва се някой да поиска да сътвори или да построи, както в нашия случай инсинератор, да се построи място, където да се изгарят боклуци. А практиката вече в световен, не само европейския, в световен мащаб доказа, че това е особено вредно за цялата околна среда, не само за въздуха. То засяга и водата, засяга почвата и въобще здравето на хората и на всички същества, населяващи съответния регион. Миналата година започнаха да се появяват черни сажди по первазите на прозорците и то така в доста обилни количества, което мен лично ме притесни, защото аз съм родител, имам малко дете, живеем в града и тогава видях също така в публичното пространство, че доста други хора забелязват проблема, изразяват недоволство и аз си помислих какво бих могъл аз да направя, за да не е само изразено недоволство в интернет, а реално да мога и да допренеса за все пак решаването на този проблем. Ние гражданите бяхме подразнени от факта, че една частна фирма в почти идеалния център на Благоевград си позволява постоянно, дългогодишно, целенасочено да нарушава екологичното законодателство, да не плаща глоби и да се чувства недосегаема и над закона да не изпълнява предписания от институциите. Пловдив е един от бързо растящите градове с много мръсен въздух.
Общинската институция реши, че ще премахне станциите за измерване на въздуха от местата с най-проблемното замърсяване към места, които са по-компромисни и които не отчитат това, което е като реалност. Това, разбира се, организира и създаде една енергия гражданска от много хора, млади, стари, високообразовани, хора с по-слабо разбиране на нещата, но хора, които страдат от мръсният въздух. Може би една от най-големите птицеферми в страната изкарваше всичкия си пилешки тор в землището на селото, където го складираше в продължение на календарната година, за да го разпръсне по нивите, които се обработват есента. Това създаваше сериозни проблеми за местните хора. Случайно се обърнаха към мен, аз се ангажирах с този проблем. Това ни коства може би 2-3 месеца от живота ми, за да изчета над 3000 страници национално, локално и европейско законодателство, за да може да принудим отговорните институции да си свършат работата. Някакси това беше ключова победа за нас. За да спечелим доверието на хората бе много трудно. Девня е един индустриален град. Хората тук си изкарват хляба от трите останали завода от великото индустриално строителство по време на социализма. Много беше трудно в началото, докато спечелим доверието им, застанахме с имената и с лицата си и може би това, че сме жени, ни помогна да спечелим обичата на хората. Най-интересното беше, че успяхме да предизвикаме интерес на местната общност, защото когато тръгнахме да пускаме сигналите, не ги пуснахме от мое име или от хората, с които работех, които бяха един малък кръг, решихме да го направим от името на цялото село. И в рамките на по-малко от 24 часа подписката към сигнала бе подкрепена от 85 човека от 120 души, живеещи в селото, което смятам, че беше един добър мотивиращ фактор и да продължа да се занимавам с това. Благодарение на това, на тази зловредна инициатива, тя успя да ни събуди, да ни обедини, в резултат на което 7600 човека от една малка община, сравнително малка, се обединихме с едно категорично не, защото искаме чист въздух, чиста вода и чиста почва за себе си и за поколенията, на които ще оставим нашето място, нашите домове и цялата ни планета. В рамките на няколко години ние успяхме да станем забележими, след това успяхме да бъдем чути, след това успяхме да повлияем върху решенията на определени институции, а в последната една година участваме и в взимането на решения на общинско ниво, така че политиките за качеството на въздуха наистина да са в полза на хората. Очаквам координиране на активностите между разпръснатите към момента местни инициативи и групи, да работим по-глобално и на национален мащаб, за да може нещата да се случват наистина. Очевидно е, че само с местни и локални действия това е трудно постижимо и остава и незабелязано, докато така обединени ще може да стигнем както до институциите, от които зависи промяната, така и до повече граждани, които да бъдат привлечени в подобни каузи. Нека хората, гражданите не се страхуват, а се изправят. Няма смисъл от говоренето по пейките, от пиенето на ракийка с приятели, обсъждането на политиката във Фейсбук и по телевизора, това, което сме видели. Съберете се, хора, със съмишленици, изправете се със своите лица, със своите гласове, говорете за проблемите на населеното си място, работете, намирайте съмишленици и бъдете верни на каузата. Не може да има социална справедливост, без да има екологична справедливост. И правото на чист въздух е основно човешко право, което трябва да бъде гарантирано на всеки, както неформално, така и формално чрез закон. За да можем да оцеляваме, за да можем да сме здрави, трябва да има хора, които да се грижат за това въздуха в България да носи здраве.